Българска фолклорна сватба. Българската фолклорна сватба е пъстроцветен ритуал, който съчетава вековни традиции, символика и празничност. Тя е не просто съюз между двама души, а събитие, което свързва цели родове и общности. Подготовка и обичай сватбата започва с уговаряне на брака, при която родителите на младоженците договарят брака. Следват годежът и предсватбените ритуали, като каносване на булката и пръснене на младоженеца. В деня на сватбата родата на младоженеца отива да вземе булката, като по пътя има прегради, обичаи, при които момковата рода трябва да откупи булката с песни, танци и дарове. Сватбеният ритуал, кулминацията на сватбата, е венчавката, която в миналото се е извършвала в църква или с традиционно завързване на ръцете на младоженците с червен пояс. Следва голямо угощение, песни, хоро и благослови от старите хора. Фолклор и музика. Българската сватба е невъобразима без гайди, тапани и народни песни. Типични за сватбения ритуал са песни като «Девойко», «Мари хубава» и «Ела се вие, превива». Хората продължават до зори, а веселбата завършва с наричания за щастлив и благословен семеен живот. Българската сватба. Българската фолклорна сватба не е просто събитие, тя е обет към миналото и мост към бъдещето. В нея живеят старите обичаи, които свързват поколенията, съхраняват корените ни и носят магията на народната душевност.